храна за изпът. Стои минерализирани и хидратирани. По време на изпът толкова е важно, преди 40 градуса. Това за нас е обяд и закуска. Ще ви покажа нещо нещо. Можеш ли да го правиш това? Ягоди за изпът, които може би ще минат по-напред. Авокадото, което ще ви покажа друг път, тъй като сега бързаме. И хумус от семена. Казваме чао на кандупс. И на косо. Връщам се да ви покажа за авокадото. Органично авокадо, вода, органичен дехидратиран лук, оцет, органичен оцет, сол и органичен чесън. Без консерванти, отцветители и всички останали екстри. Това е за хумуса от нахут, органичен нахут, сусам, тахини, тахини от сусам, органично слънчогедово олио, органичен чесън, лимонов сок, сол. Не ми хареса, че има повече семена, особено сусам. На Келон, един от плажовете в Сити парк. Привет от мен, ние сме в Сити парк в Келона. И тук сме само за един ден. Сега ще... Това е плажа в центъра на Келона. И идеята ни беше да останем тук само един ден. И след това да тръгнем за Ванкувър, но да не стигнем до Ванкувър, до където стигнем. И ако тук ни хареса, може да поостанем. Из нашите плажове, тъй като сега ще проучим, има няколко плажа, които са по-близко, но не точно в центъра. И ще проучим да намерим някое местенце за нас. И ако ни хареса, ще останем тук. Голямо забавление. Навсякъде е забавление във водата. Не е доста горещо. И е по-спокойно на по-спокойните плажове извън града. Прозрачна водата. Имаме късмет, че слънцето малко се скри, тъй като при нас е 34 градуса. Вървим по брега на езерото. Изглежда нещо като даунтаун улицата. Някои от улицата на даунтаун. Това намерих органични, не, органични, но веган опции за сладолет и за замразени деликатеси. Мача лате. Това е заведение за нас. Мерихме интересно заведение. Всичко е органично. Веган ресторант и как са написани нещата, тъй като не е направено с месо, туна, порк, чикен и привлече вниманието. Но всичко е веган храна. Моца. Чикен. Това не го знаем какво. Daddy, you can do this!
Излязахме отново от хотел, от хубавото място. Сега отиваме към нашата... Къде отиваме? Ето как пътуваме ние интуитивно с мен. Ангажирах хотела в момента, в който имахме покритие между The Rocky Mountain. Там е рецепцията. Book a Christmas party. О, вау! И сега влизаме ето тук. Видим какво ще е. Елия за храна. Сутрешната континентална закуска. Найс! А това е част от банята. Окей. Аз мислих, че имам кухничка. Това е банята. Колко хитро. Супер! Я и харесва ли ти? С вю към магистралата, но широко отворени прозорци.